Okay, let's go. Положението е паприкаш.
Анонс към момента. Моя милост вчера е забравила ключа за аудиото в контакта. Не съм извадила ключа и останала колата на контакт. Та днес нямаме акумулатор и просто не знам как Данка ще завърти гумите, за да вкара нормално болтовете и да сложи бронята. Но да, продължаваме с степките и с мъченията да се стегнем, защото това нещо до събота трябва да е готово. Градата поне вече е сложена и не е крива. Така, понеже нямаме акумулатор, съм го свалила да се зареди поне, за да мога да въртна гумите.
и да втъкна бронята тук и тук. Но съм я сглобила тук и тук. Сглобила съм с решетката и с регистрационния номер. Така че остава само акумулатора и отстрани да се сложат тия болченца, да се завият, да сложа на подкалниците и ми остават само ето и тия в момента, където трябва да сглобя. Сутрешен анонс. Вчера сложих акумулатора да се зарежда. До вечерта нямаше ток. Никакъв. Решихме да го оставим цяла нощ да се зарежда. Слагам го сега за качене. Отново няма акумулатор. Ще откача. Просто ще откача. Не знам какво става с тая кола, но имам чувство, че някой просто ме е прокълнал. Защото няма логика цяла нощ акумулатора да се зарежда. Вчера да съм го включила в 11, да сме го изключили към 7 вечерта. После от 7 вечерта, сега е 8:30 сутринта и отново акумулатора да не е зареден и да няма никакъв ток към колата. Никакъв. Последен анонс към момента. С нощи решихме да проверим да подадем ток към аудито, тъй като вчера отново нямах акумулатор, въпреки че стоя цял ден. И се оказа, че проблема е в зарядното. Сложихме и акумулатора от пасата. Колата вече има акумулатор, така че сега се захващам с бронята. Включихме към второ зарядно акумулатора, вече почна да се зарежда и акумулатора е вред, така че няма да си купува нов акумулатор поне.
седмица по-късно мога да си похваля, че колата вече е готова. Разгеле. Дойде време да я видя сглобена и оправена. Въшичката ми изяди тая кола. Така, да обясня накратко защо бронята не искаше да влиза напълно. Имахме проблем с слагането на бронята. Когато сменяхме гредата, реално от ударената на новата, която поръчахме и дойде, се оказа, че едното чопче, където е отстрани на гредата, е изкривено и затова тя не искаше да влиза плътно и изцяло от дясната страна. Да се наложи да разваляме колата, да разкачваме цялата броня. И се оказа всъщност тогава, че Данка, моя милост, не е скачила клаксоните за бронята и не е сложила въздухоотвода, така че трябваше да се разваля колата. И с едното разкачане успяхме да изчукаме, да вкараме както си трябва плътно този чоп на гредата, да сложим въздухоотвода и клаксоните и в момента вече наистина колата си е в ред. Вчера ходихме до Русе, нямам течове и проблеми с антифриза, всичко е наред. Вчера след разглавянето и изглавянето на бронята реално, сложихме и новото копче, което пристигна за светлините, тъй като моето беше счупено. И при опит да го извадим, го дощупихме и се движеше като свободен електрон. Вече съм и с ново копче. Сега ще ви покажа. Реално както е това е новото копче. Старото само, че беше със сила, но нали не е проблем. Това се движеше като свободен електрон и буквално се движеше така. Това тук вътре беше счупено. Вече е оправено. Имаме ново копче. И да, всичко е наред за сега от към копче антифриз. По-нататък остава да се сменят спирачните маркучи, гарнитурата на колекторите и да се погледнат датчиците за спирачките подпред, тъй като както купих реално колата, постоянно на таблото ми изписва брейкс и се оказва най-вероятно, тъй като сме засичали, имам си ръчна, имам си всичко, имам си спирачки, имам си спирачна течност, че най-вероятно е или запушен датчик, или просто датчиците не работят като цяло и трябва да се сменят, но това ще е по-нататък и най-вероятно ще е в друго видео, така че това стана прекалено дълго, за да не го кача в момента. И да, това ще е за сега. Най-вероятно, както казах, ще има второ видео с другите ремонти. То пак ще има разкачан напред, за да се сменят отзаде да се сменят маркучите, отпред да се смени гарнитурата на колекторите. Там обаче малко трудно, понеже ни пробвахме реално сега, докато бяхме разкачили преди замедните и така нататък. Обаче са заяли нещо болтовете и е на много трудно достъпно място. Та пак ще трябва да се разглабя колата най-вероятно. Да. И мисля, че това за момента, но съм си в количката си работи, вчера съм си я карала и съм супер щастлива. Защото една седмица без нея, то не е точно една седмица да не съм я карала. Карах я без броня и без града. Номера съответно беше на предния прозорец, но тук в града не е такъв проблем. Просто за дълги разстояния нямаше как и след като ми падна реално акумулатора и докато разберем откъде трябва проблема, дали реално акумулатора съм го скапала или просто в случая, както казахме, че зарядното не работи, защото заредихме акумулатора с второ зарядно. Вече всичко е наред, но да, беше пълна трагедия и аз, когато реално разбрах, че акумулаторът ми паднал и видях, че не иска да се зарежда, бях изпаднал в паника, ревах, си казвам, че и блъсках по колата, защото
Аз когато се ядосвам по принцип блъскам и чупя нещо. Но в случая колата не ми беше виновна. Виновна бях аз, че забравих колата на контакт. И да, просто много ми се беше насъбрало предвид това, че аз реално свалих бронята, за да оправя решетката, след като колата се беше блъснала в дървото. Тя тръгна към дървото тогава и исках да сменя решетката. Тогава се оказа, че колата е блъскана и започнахме от един проблем, вторите, третите, пети и така нататък. Но важното е, че всичко в момента е наред. Колата работи си, спирачните на ключи са си вред. Просто са тръгнали да се нацепват и за моя сигурност аз искам да ги сменя. Остава да се разбере само и откъде е теча на маслото, но то не е точно теч. Просто не че ми губи масло, просто реално целият двигател, поддвигател и всичко е омаслено, но аз реално така и купих и в момента трябва просто да се решат проблемите, защото всички ми казват откажи се от тая кола, откажи се от тая кола. Аз не искам да се откажа от тая кола. И аз съм си инат човек, аз съм зодия Козирог. Просто ината в мене наделява понякога малко повече. Аз съм си свикнала с колата, обичам си я страшно много и не мога да се откажа от нея. Повечето, които са фенове и си имат любими коли, няма значение дали ще е VAG, дали ще е BMW, дали ще е Mercedes или каквото и да било. Знаят, че когато си заобичат дадена кола, каквото и да стане с дадена кола, те ще си я направят, особено ако им е мечтаната кола. В случая на мен не ми е точно мечтаната кола. Просто предвид всички други коли, които съм имала собствени. Тя ми е най-любима и си ми е най-на сърце и свикнах с нея и детето много и се кефи. И да, просто не бих се отказала от нея, така че да, за сега е това. Най-вероятно ще има втори клип с още ремонти, но ще е по-нататък.